София под пълна блокада, а на Разпети петък храмовете в страната останаха празни. Увеличават се и регистрираните болни от COVID-19 у нас. Започваме новините на 17 април, най-тъжният ден от Страстната седмица. Аз съм Илана Ангелова. 846 са вече потвърдените случаи на COVID-19 у нас, по данни на Националния оперативен щаб. Днес във Велико Търново е починала 74-годишна жена. Доказани са още 21 нови случая. Два от тях са в област София, 8 в Видин, 5 в Стара Загора, 3 в Хасково и по един в Габрово, Сливен и Русе. Така случаите в Русе стават 7, след като вчера бе диагностицирана 28-годишна жена. Тя е в добро състояние под домашна карантина. Общо 244 са лицата с потвърден коронавирус у нас, които са настанени под лекарско наблюдение в страната, а 34 са в интензивни отделения и клиники. Продължаваме. Овладяно е напрежението в столичния квартал Факултета. Днес през деня десетки се възпротивиха срещу затегнатите мерки за влизане и излизане от квартала, на чието входове и изходи са поставени КПП-та. Хората недоволстват, че са уволнявани от работа, само защото са в квартал, поставен под карантина. От СДВР обясниха, че страстите са ескалирали, след като вчера е дошла полицейска кола след сигнал за домашно насилие. Кметът на Красна Поляна поясни, че за случая е сезирана и прокуратурата. По-късно през деня служителите на реда успяха да овладеят ситуацията и да потушат напрежението. Скупчили са се поради факта, че са уволнени под телефона. Голяма част от работещите биват уволнени под телефон, след като разбират работодателите им, че живеят в факултет. Напрежението е единствено само заради това, че хората остават без работа. Това не е протест. Не е протест. Не. Не е протест. Защото сме от квартал Факултета и огнище. Какво е това огнище? Аз не знам. С 20 души, те са 800 души. Кое зарази? Квартала сега няма какво да говорят и квартала заразиха. Това е лъжа. Да ме препускат, отивате там да снимате. София под пълна блокада. Забранено е влизането и излизането от столицата. Крайните мерки бяха взети от правителството заради масовото напускане на София вчера вечерта. На извънреден брифинг късно с нощи бе съобщено, че София се затваря до второ нареждане. Така изглеждаха граничните пунктове на столицата вчера вечерта. Хиляди хора напуснаха София, за да прекарат почивните дни с семейства и приятели. Това наложи спешни мерки. Считано от 00 часа тази нощ, 17 април, до второ нареждане да се преустанови движението, т.е. влизането в и излизането от София на всички, превозни средства. Явно днес е бил най-работният ден, защото през седмицата нямаше такова движение за работа, колкото в днешния четвъртък, което сами разбирате, че голяма част от декларациите са с неверни данни. Могат да преминават само тежкотоварни автомобили и такива със специален режим на движение. А хората, които влизат и излизат по работа с личните си автомобили, ще могат да го правят, но само в определени времеви прозорци. От 6 до 8 ще може да се влиза в София, а от 18 до 20 часа единствено по работа ще може да се излиза от града. В момента в декларациите, тези, които пътуват в посочения часови диапазон, посочват, че отиват по работа. Караме ги да си напишат и телефон на работодателя. Днес масово полицаите по пунктовете връщаха автомобили, които искат да преминат КПП-тата. Нашата цел не е да саботираме някой, който наистина кара болен човек в колата, да се придвижи до болница. Това няма да се случи. Човешка, субективна преценка има в някои случаи. От МВР казват, че всяка декларация ще бъде проверена и всеки, който е попълнил неверни данни, ще бъде санкциониран. Празни останаха църквите в цялата страна на Разпети петък. Днес е най-тъжният ден от годината. Разпънат е Исус Христос. На Велики петък Исус е погребан в каменен саркофаг, в пещера, пред която поставят стража и огромен камък на входа.
На този ден в храмовете се извършва неговото опело. Изнася се Христовата плащеница, посветена на погребението на Спасителя. В столичната Света неделя и останалите храмове в страната днес сутринта литургиите бяха изнесени навън, а хората спазиха указанията на здравните власти и нямаше струпване пред църквите. В Русе сутринта в храмовете бе изнесена плащеницата. Тази година обаче тя остана недостъпна за хората. Беше забранено минаването под нея, както и целуването на икони, а това бе оказано с табели и ограждения. От Светия Синод още веднъж призоваха вярващите да спазват стриктно всички епидемиологични изисквания на държавните власти, предвид опасността от заразяване и разпространение на COVID-19. Всичките християни са с маски, с нужните предпазни средства на нормалната дистанция, която спазваме предвид мерките от самото начало, без да имаме нужда от допълнителни разяснения. Проверка на ТВН установи, че няма струпвания пред храмовете в града. Хората влизаха по един, за да си запалят свещ и си тръгваха. Повечето са съгласни с предприетите мерки. Ами правилни са сега, не може да се разхождаме както и където ни дойде, вземеш си свещичка или нещо набързо и си отиваш вкъщи. Това всичко е по-изменено, не както преди, но то ще бъде докато е короната, после да се оправят нещата, да не продължи. Но тук ми утеха. В 19 часа пред катедралния храм Света Троица в Русе ще бъде отслужено опело Христово. 12 банки са заявили желание за участие в гаранционната програма на Българската банка за развитие за предоставяне на безлихвени кредити. Средствата ще бъдат в размер до 4500 лева и са предвидени като помощ на хора, лишени от възможността да полагат труд поради пандемията от COVID-19. Само за 20 дни в Бюрото по труда в Шумен са регистрирани над 600 безработни. Обектът на Стоян Стоянов е работил едва година и 4 месеца, преди да бъде затворен заради обявяването на извънредно положение в страната. Освободил е своите служители и трупа загуби от тогава. В нашия бранш, значи между 50 и 70 хиляди лева трябва за един добър бизнес. На 50 и 70 хиляди лева имаш някаква вноска, имаш разходи в семейството. Разведенията не работим, но работодателите трябва да си плащаме осигуровката в момента. Но тук е, че не работим. Дали? Ние не можем като работниците да приключим. Управителят е категоричен, че безлихвеният заем от Българската банка за развитие не работи в неговия случай. Бизнес кредитите, подсигурени чрез фонда на фондовете, пък имат много неясноти. Тие пари при какви условия? При какви параметри? Излиза някой и казва да, ще има, но те ще минат през банките. Там вече какво правим? Ако някоя фирма има кредит изтеглен, Стоян Стоянов смята, че адекватна помощ може да се предложи едва след като бизнесът започне работа. Когато ние почнем да работим, тогава работата може да е по-зле, отколкото сега. Тогава ще почнат наеми, заплати, осигуровки, ток, вода, ДДС. Тогава може да се помислят помощи за заведенията, които не са работили 3 месеца. Към момента от община Шумен също предлагат мерки за подпомагане. От администрацията предвиждат да се опростят наемите на бизнеса и гражданите, които са ограничили или преустановили дейността си по време на извънредното положение. От света. Турция налага пълна карантина на 63 милиона души, като забранява излизането през почивните дни в 31 големи града. Изключения ще има за служители на спешни служби, някои хранителни промишлености и дейности, свързани с медицински и енергийни услуги. Ще работят хотелите, а на всеки 50 км ще са отворени определен брой бензиностанции и ремонтни работилници. Специални групи за социална помощ ще доставят хляб по домовете за хора над 65 години или тези, които имат хронични заболявания. За нарушение на мерките ще бъдат налагани както парични, така и съдебни санкции. Китай рязко смени броя на загиналите в Ухан. Изведнъж те се оказаха с 50% повече спрямо от досегашните данни, като новооткритите смъртни случаи са 1290. Властите обясняват, че корекцията се дължи на това, че по време на епидемията медицинските власти не са смогвали да опишат и подадат всички случаи на заразени с летален изход.
Новите данни са получени след като е била сравнена информацията от всички възможни регистри в Китай. Оказало се, че хората починали извън болниците не са били включени в статистиката. От началото на пандемията към Китай се отправят критики, че умишлено прикриват информация, свързана с коронавируса. А Великобритания удължава мерките за борба с коронавирус с още 3 седмици. Това заяви външният министър на страната Доминик Раб, който временно замества Борис Джонсън. Броят на смъртните случаи от новия коронавирус в болниците в Великобритания се увеличи на 861 души за последното денонощие. Външният министър заяви, че Великобритания не може да рискува постигнатият напредък с облекчаване на мерките. Изглежда и британците са съгласни с него. Проучване сочи, че едва 9% от населението искат да се върнат към нормалния си живот. Повече от 54% от анкетираните са заявили, че ще внесат промени в живота си и този на страната като цяло, извличайки си поуки от кризата. 42% пък казват, че са се научили много повече да ценят храната и други важни неща, а 38% готвят повече, вместо да използват полуфабрикати. Малко над половината от населението е започнало да харчи по-малко пари и е установило, че въздухът е по-чист, а една трета забелязват повече диви животни. Хората наблюдават и повече задружност и по-често общуване с приятели и роднини. И днес ви срещаме с доброто! Младежи, посланици на Европейския парламент от Търговище, създадоха свой видеоканал, за да вдъхват позитивизъм на хора в изолация. Кампанията е наречена «Младите на Европа срещу COVID-19» и достига до целия свят чрез YouTube. Възпитаниците на първо средно училище Свети Седмочисленици записват посланията в клипове, чрез които изразяват позицията си за сложната ситуация около пандемията. Решихме да не стоим безучастни в момент, в който е важно всеки да даде част от себе си за доброто на другите. Обединихме се около идея в социалните мрежи и я нарекохме «Младите в Европа срещу COVID-19». Нашата цел е да вдъхнем доверие и подкрепа на възможно най-много хора и вярваме, че заедно ще се справим. Всички сме заедно сега, в тези период трябва да се мобилизираме, да използваме времето си пълноценно, сега, когато всъщност го имаме и всъщност цялото време е наше. С видеята младите хора искат да покажат на всички, че границите може да не се преминават с тела, но се прескачат с дух. Към тяхната кауза се включват и хора на изкуството, като актрисата Моника Огренова. Всички ние хората се нуждаем от мотивация и усмивка. Най-важното послание, което искам да отправя към всички е, че любовта и хуморът ще ни спасят. Тук съм, защото една положителна дума никога не е в повече. Измислете какво да правите! Само не се предавайте! Всичко ще бъде наред. Остана още малко. Не се предавайте! Усмихнете се! Светът е прекрасен! Приятели от различни страни на Стария континент и дори Африка и Индия също са се включили в глобалното послание. В YouTube канала те всеки ден публикуват по един нов клип. А двама братя от Русе предизвикаха себе си по необичайен начин. Те въртяха 24 часа велоергометър и изминаха над 600 км. Така изразиха моралната си подкрепа към хората на първа линия, които се борят с коронавируса. Разказваме. Така прекараха последните часове Теодор и Валентин Цветкови. Близнаците Теодор и Валентин решиха да се предизвикат и да се състезават със самите себе си. Така организираха поредната си благотворителна кауза, която излъчиха на живо в интернет. Тази инициатива е в подкрепа на всички хора, които се борят с коронавирус. Това са медици, репортери, тираджи, магазинери, които са на първа линия. Припомняме, че Теодор Цветков стана известен с редица благотворителни плувания и рекорд на Гинес. Този път обаче е съобразно мерките. Братята избраха да карат велоергометър вкъщи, вместо да плуват или бягат. В момента сме под карантина и заради това сме в нашия гараж. И общо взето тук няма никакви ограничения. Двамата се сменят на всеки час, за да има и време за почивка. Въпреки това, болките в мускулите им вече са сериозни.
Това обаче не им пречи по-рано да достигнат до целта си от 600 км. Караме вчера с брат ми от 8 часа започнахме. И целта ни е 600 км, но както може да видите на екрана, даже се справим много по-добре от очакването. А Русенският театър Сава Огнянов с пореден онлайн спектакъл. На Великден ще бъде излъчено наживо моноспектакълът на Николай Урумов «Мъжка задушница» при строго спазване на мерките за безопасност в условията на коронавирус. Обществото винаги е било в помощ на артистите и изкуството. Дойде време изкуството да се опита да върне жеста. Онлайн не е формата на театъра. Театър е живо изкуство и няма нищо по-хубаво от това да зрителя да се преживее, да усети актьорите, да усетят дъха, пулса на публиката. Това е, бих казал, компромисната форма. Компромиси за публиката, компромиси за театъра. Но това е в момента единствения начин и единствената форма. Мъжка задушница е съвременна адаптация на 2200 страници спомени и размишления на смахнатия поп Минчо Кънчев в книгата му «Видрица». Емил Бонев, който е автор и режисьор на постановката, успява да ги синтезира в 60-минутен спектакъл. Мъжка задушница сама по себе си е един голям християнски празник и мисля, че е подходящо за възкресение Христово този наш поп Минчо, нашия герой, пречиствайки себе си като че ли, ако може зрителя да се пречисти и заедно да възкръснем, ако можем, от за нещо ново, от ужасното лошо нещо, което ни споходи. Организаторите на великденското излъчване на Мъжка задушница ще дарят част от средствата, събрани от спектакъла за медицински дейности в подкрепа на борбата с COVID-19. Вижте, аз съм свикнал много празници, аз съм на сцената. Всички мои имени дни и рождени дни обикновено ми слагат представления от театрите, за да почерпя колегите. Но постъпваме, като че сме безсмъртни. Още информация от Лили Кафеджиева и Уебзона. Добър вечер! Великденският уикенд вече започна, макар и тази година той да протича доста по-различно от обичайното. Строгите мерки измениха традиционното празнуване, но ние трябва да се постараем да запазим вярата, че нещата ще се нормализират. Въпреки почивните дни и наложените ограничения, със сигурност на много хора ще им се наложи да пътуват. И точно в тази връзка ще ви покажа едно необичайно изобретение. Индийски изобретател създаде кола с формата на коронавирус, която да привлича вниманието на хората и да ги насърчава да си стоят вкъщи. Автомобилът е едноместен, боядисан зелено с червени бодли и има 100 кубиков двигател. Движи се с помощта на 6 колела и може да развие скорост от 40 км. Най-впечатляващото обаче е, че може и да се върти на място. Ядъв казва, че е бил вдъхновен от шлемовете във формата на вируса, които полицаите носят на други места в Индия, докато се опитват да внесат някаква лекота в принудителното прилагане на 21-дневен национален затвор. Изобретателят проектира причудливи произведения на изкуството от почти 5 десетилетия, включително коли, оформени като бургер, топка за крикет и компютър. И докато в Индия Ядъв се опитва да убеди хората да си стоят вкъщи, изглежда във Великобритания това създава сериозни проблеми. Островът поставя рекорд в разделите заради изолацията. 10% от хората споделят, че вече са се разделили с половинките си по време на карантината, а 25% от тях възнамеряват да потърсят щастието си другаде. Заради наложените мерки, двойките са поставени в ситуация, която няма прецедент до момента и това определено оказва влияние върху отношенията им. Данните са събрани чрез анкета, проведена сред 1492 британци на възраст между 18 и 65 години. Сред основните им оплаквания са оставянето на неизмити чинии, изхъбяването на цялата налична топла вода и хъркането нощем. 39% от двойките пък са имали разправи заради начина на харчене на семейните пари, което обикновено си е проблем номер едно.
а с надежда да спасим някоя друга връзка, ще ви предложим интересно занимание, което да ви отдалечи от скандалите с партньора. Говоря за спектакъл, който можем да наблюдаваме стоейки си вкъщи. Имам предвид небесен спектакъл, а именно до 25 април можем да наблюдаваме дъжд от падащи звезди. Метеоритният поток, който се нарича Лириди, е един от най-старите известни на човечеството звездопади. Той се вижда най-добре от северното полукълбо, но може да се наблюдава и от южното. Метеоритният поток може да се види от 16 до 25 април, но според астрономите най-активен е на 21 и 22. В пикът на Лириди могат да се наблюдават между 15 и 20 падащи звезди на час. Ако успеете да го доловите, не забравяйте да си пожелаете нещо. И докато сме на темата за звезди, ще ви разкажа за една инициатива или по-скоро звезден шанс. Представяте ли си да участвате в холивудски филм рамо до рамо с едни от най-големите актьори в света, а именно Леонардо Ди Каприо и Робърт Де Ниро? Кой ли не мечтае за това? Точно така, двамата актьори ще играят в Убийците на цветната луна, чийто режисьор е Мартин Скорсезе. Звездният екип обяви възможността. Направи дарение и получи в замяна роля във филм с Леонардо Ди Каприо и Робърт Де Ниро. Актьорите се включиха в кампания за набиране на средства за бедни хора, засегнати от карантинните мерки срещу коронавируса. Късметлията ще бъде изтеглен сред имената на участниците в благотворителната кампания и освен това ще има шанс да обядва с двамата актьори и режисьора. Тази инициатива е част от кампанията All In Challenge, която знаменитости набират дарения, като предлагат в замяна уникално преживяване и предизвикват други звезди също да го направят. И така ще приключа за днес и ще се оттегля в моите звездни покои за уикенда. А ако случайно ви долисват нашите любопитни новини, знаете къде да ги намерите. На сайта ни tvn.bg или на Facebook страницата ни TVN България. Хубав вечер от мен и весели празници! Така се разделяме, уважаеми зрители. Аз ви пожелавам един светъл Велик ден. Лека вечер!